Здравейте, хора! Боби, снимам. Добре, не се бавам. Здравейте, хора! Включвам се малко по-рано. Бъга вече... Имам вече бъга ми се оправи. Хора, паднахме. Да. И запис и да. Така хора, в момента говоря за неподвижно. Да знаете, че просто слуша малко по-добре, защото имаше добре. И съгледаме на видеото с какво. Да. И сме тук да се работи, ако искате да гледате в началото как се справяме. Отидете на Бобчо канала, да. Да. Боби, как се спира запис? Чакай, Боби, стой за малко, стой. Чакай. Чакай. Виж нещо там ти пратих на база. Ой, добре. Хора, трябваше малко да изчакате. Давай, Ядка. Давай. Не, давай. Така. Давай внимателно. Айде. Хора, трябваше да спасим. Да, Бобчо. Чакай. Хора, умряхме. Да, хора, надявам се да ви хареса видеото. Да, виждам. На мен ми бъгва така. Давай. Сега. Хайде. Хора, малко по-напред сме стигнали. Просто...
Просто да. Dobra, da. Dobra, da. Но те хората ще те чуят. Да. Хора, абонирайте се за Бобчо. Давай. Хора, молете се да го минем. Не! Боби, колко стана твоите това? Моите е 6. Да. Не знам. Не. Моля те дръж. Моля те. Да, бе, трябваше да ми едно нещо. Може. От моя? Може. Ще видим. Ти откъде знаеш, имам TikTok на лаптопа, бе? Откъде знаеш, имам TikTok на лаптопа? Снимаш ли, бе? Добро. Така, сега ще се хора. Не скучам. Хора, надявам се да ви харесва. Да. Даваме всичко от себе си. Чакай, че чакай само, да. Айде, исках, трябваше да видя едно нещо. Не се е щепил! Давай. Давай. Чакай. Хора, така, да, имах малко забавяне. Давай. Тук не е нужно. Какво?
О, чекпоинт 3! Айде, взехме чекпоинта. Чакайте! Хора, молете се! Правим всичко. Така, така изглежда, бе. А? Нищо, хора. Надявам се да ви харесва. Давай. Давай, давай, давай. Какво правиш почти? Чакай, чакай. Кой е жената за забавянето? Тук е... Давай. Не! Майко. Знаеш как ми лагна. Все едно. Това падна, ама да ни уби. Давай бе, оттук е. Можеш, можеш. Мини го просто от началото. Чакай. Майкъл. Давай, давай, давай. Те май ни чупат стъклото. Давай, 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 давай. Давай. Ето тук. Фу! Майкъл, Клара! Чакай. Още малко. Окей, хора. Клипчетата. Да. Бобчо. Чао.